Имаме едно турбо от клиент, което в Софийски сервис са му взели пари преди 2 месеца. Са му казали, че са му изчистили геометрията. И проблем няма. Сега той го е свалил. Геометрията е идеална. Много добре работи. От актуатора нещо се е показало. Тук малко е пилило. Масълце има. Но нищо. Не е проблем. Геометрията на човека е изчистена идеално. Да. Само където това турбо се отваря за първ път от завода. Иначе парите са му взели.